Здравейте, аз съм Вива, сертифициран астролог и дългогодишен психотерапевт, както и учител мастер рейки и регресивен терапевт. Новолуние в Лъв, едно прекрасно време, макар и в края на лятото, но лятото ще продължи поне във вашите души, надявам се и в сърцето ви. Ще имате още седмица след новолунието, преди Слънцето да премине в знака Дева и преди да започнете да обмисляте повече нещата и всичко, което ви се случва. До тогава Лъва все още ще ви носи в настроения приятни, летни, страстни и вероятно повече ще се интересувате от това кой ви забелязва, кой иска да е до вас, кой ви харесва, кой ви аплодира, кой ви се усмихва. Хубаво е вие да отвърнете със същото, да бъдете щедри, добронамерени и да гледате малко на нещата с лекотата, която един крал или кралица биха направили, както краля Лъв. Така че поглеждайте наоколо, забелязвайте хората, които са добронамерени и вие отговорете със същото, за да прекарате времето в края на лятото по-приятно, преди да се завихрят нещата, свързани с работата от септември нататък. Новолунието е в близост и до ретроградната Венера, която вероятно вече е донесла интересни събития във вашия живот, за връщането на хора или поне спомени за любовта, за моментите, когато сте били най-щастливи, когато сте се носили на крилете на необяснимото странно чувство, че просто можете да летите и да бъдете винаги усмихнати, винаги щастливи. Венера в близост до това новолуние в Лъв ще ви напомни кога сте били най-красиви, най-щастливи, най-обичани и най-харесвани. Вероятно ще търсите все още в погледите на хората, дори и в случайните погледи, одобрението и възхищението включително. Имайте предвид, че всички хора са под тези влияния и не е лошо и вие да се усмихвате на някой, който сте забелязали, някой, който ви харесва как е облечен или че е сменил прическата, или някой, който е сменил доста сериозно външния си вид. Затова може да допренесе и малко трудния аспект на новолунието с Уран. Тази планета, която носи доста изненади, за някои могат да са изключително приятни изненади, за други не толкова. Но така или иначе, Уран ще ви натиска да направите промяна. Ако не във външния си вид, може би промяната ще дойде в вашите партньорства, лични и професионални, защото самия Уран попада в сектора на партньорствата, а новолунието попада заедно с Венера в сектора на нещата, към които се стремите в живота. И на първо място трябва да огледате своя начин на поведение и да видите дали се харесвате. Ако вие се харесвате, много вероятно и останалите да започнат да ви харесват. Но пък ако в обкръжението ви има повече неодобрение, тогава трябва да помислите как да промените това. Ако не искате да промените, рискувате промяната да дойде доста бързо отстрани и тогава може би ще приемете като неприятна. Затова по-добре да оставите нещата да се случват с лекота. Всъщност това е едно от посланията на това новолуние, да се ориентирате към лекота, да се ориентирате към това, че все още е лято и е хубаво човек да е навън, да е с приятели, да се забавлява, защото знака Лъв е управляван от Слънцето и от една страна ще искате още да греете и да се чувствате прекрасно и да се радвате на очите на Слънцето. От друга страна ще имате все повече нужда вие да сте под светлината на прожекторите и ако имате някакви желания, нещо да изявите творческо в себе си, направете го. Или ако сте забравили неща, които много сте искали да реализирате, когато сте били деца, отпуснете му края и направете нещо. Може да не е супер професионално, може да нямате хиляди фенове в това, което сте направили, но достатъчно е вие самите да се чувствате удовлетворени. И всъщност да пораснеш не означава да станеш сериозен и сърдит, означава просто да помадрееш, че понякога е достатъчно собственото ти удовлетворение от това, което правиш. И точно новолунието, попадайки в този сектор на... Някои го наричат сектор на кариерата, но не всички се намират в такива иерархични взаимоотношения в работата си. Това е сектора
включително и на работата, която да ви доставя удоволствие, на дейностите, които да ви доставят удоволствие. Още повече, че лъва е знак, който управлява сектора, свързан с децата, т.е. с детското у вас. Хубаво е да се чувствате по-освободени, да се държите по-освободено, без да се интересувате, че някой може да ви критикува или да ви се накара, включително, както когато сте били деца. Важното е вие да се почувствате щастливи и малко по-свободни. И за което дава винаги шанс лятото. И особено това новолуние. И следващата седмица, преди Слънцето да премине в Дева. Така че радвайте се на всичко, което се случва. Още повече, че Лъва, както казах, освен че този сектор, в който управлява, се отнася за децата, отнася се и за романтиката, и за флирта, за забавленията, за танците, за спорта, понякога за рисковите неща. Така че чувствайте се свободни да използвате това време поне седмица, две, а може и повече, да си създадете възможно и нова нагласа за това какво искате да правите. Дали отношенията, в които се намирате работни или лични, дали те ви удовлетворяват, или е дошло времето някой да си тръгне. Дали това ще бъдете вие или другия човек, може да се изненадате дори и от самите себе си. И внезапни решения, някакви внезапни промени да ви накарат да осъзнаете къде ви е мястото и какво искате. Дали да продължите по някакъв по-сериозен начин, да предложите съвместно съжителство, да си купите жилище или да решите да излезете от ситуацията, в която се намирате и да започнете да живеете по нов начин, малко по-нашироко или малко по-свободно. А може и да решите точно обратното. Да започнете да внимавате повече за финансите си, за материалната си осигуреност, защото новолунието влиза и в труден аспект с Юпитер, който отговаря включително и за по-големите пари, отколкото Венера отговаря за финансите. Още повече, че Юпитер в Телец дава така сериозна тема да се замислите какво от материалните неща, които придобивате или очаквате да придобиете, наистина ще ви донесат удовлетворение. И дали това, което трупате, можете да вложите в нещо наистина изгодно и нещо наистина смислено. Дали да продължите да трупате или да похарчите една част от парите и да се втурнете в ново приключение. Приключението може да бъде включително и да си закупите някакъв имот и да решите дългосрочно да се обвържете с някоя банка. Но това е въпрос на, може би, и бъдещи решения. Но сега всички идеи, които се появяват по време на новолунието, е хубаво да ги приемете щастливо, да ги прегърнете тези идеи и нека да останат някъде, поне, може би и написани, като намерения да живеете по-щастливо, по-свободно, да ви е по-слънчево, по-светло на душата, независимо, че идва есен и след това зима. Сега е време наистина да бъдете по-лъчезарни и да гледате по-оптимистично. Тоест това, което казах, по-леко на живота, защото детето във вас има нужда от тази лекота. И колкото повече по-сериозни ставате, толкова повече се затрупвате с затруднения. И понеже лъва пък управлява сърцето и гърба, гръбначния стълб, оттам може да усетите болка дори в сърцето или в гърба, ако има доста сърдечни преживявания, които, особено както и Венера е ретроградна, са ви върнали назад във времето, когато сте били много щастливи, а сега живота ви не е толкова щастлив. И искате отново и отново да преживявате тези чувства, но сякаш не виждате надежда това да е възможно. Хубаво е да потърсите помощ или поне да говорите с някого, за да може да преодолеете тези негативни емоции и да освободите сърцето си и физически, и емоционално. И да освободите включително и гърба, ако ви боли, защото ако ви боли гърба, най-вероятно сте се заели с повече неща, отколкото може да поемете. И така по-лъвски искате да правите много неща, да се изявявате в много неща, да ви хвалят, да бъдете ценни за хората около вас, да получите признание. Само че това в един момент много натежава, но понякога с толкова много неща сте се заели и толкова дълго ги правите,
че започва да ви става трудно да се освободите от тях. Сега непредвидимия Уран може да ви освободи и без ваше съгласие от някои трудности, с които сте се заели, и това да търпите особено, защото Юпитер и Уран в Телец. Телец е знак, който също обича удоволствието от живота и да се наслаждава на всичко, което съществува и материално, и в изкуството, и емоционално. И Лъва също обича да живее спокойно, щастливо, никой да не го командва, никой да не му казва какво да прави. Така че имате шанса сега наистина да се освободите от нещата, които ви идват прекалено много. Дръжте се малко повече като деца и се радвайте на живота поне още седмица. Надявам се информацията, която чухте, да ви бъде изключително полезна през следващите дни и да харесате това видео, да бъдете мои абонати на този канал за астрологични прогнози, да харесате Facebook страничката и да разгледате сайта, където също публикувам астрологичните събития, актуални за седмицата.